Здравейте, банда, и добре дошли в Comedy Club подкаст. Аз съм Иван Кирков. Вчера Дара спечели Евровизия, обаче аз се чувствам все едно не Дара. Всички ние сме спечелили, вие сте спечелили, аз съм спечелил. Дайте да започваме подкаста. Пичове, добре дошли в подкаста. Вчера Дара спечели и... не съм се чувствал толкова надъхан, не знам от кога. Не можах да спя цяла нощ. През цялото време си мислих и отварях Инстаграм и лайквах абсолютно всяко нещо, което ми излиза, което казва, че Дара е спечелила. Излязоха ми MTV, излезе ми CNN, излезе ми BBC. Всичко, целият свят. Аз мислих, че само Европа се интересува. Оказва се, че целият свят се интересува от Евровизия и стана нещо феноменално. Така, разбира се, имаме една снимка, която показва след малко показва няколко човека, които всички спечелиха от победата на Дара. Може би някои от вас също са спечелили, говоря за финансови печалби. Както и да е. Така, започваме с най-важното. Дара не само спечели, тя спечели супер убедително. Спечели и вота на публиката, спечели и вота на журито вчера. Не сме се съмнявали, разбира се, през цялото време подкрепяхме и сега някой от вас може да си каже, той всеки е подкрепил така, след като е спечелила вече Дара. Да, обаче не всеки преди да е спечелила Дара беше поставил едни сериозни залози. Имаме, сега ще излезе една снимка, имаме 4 човека, които бяхме в подкаст Дара, Тонката и Малкия Емко. И аз. Всички 4 от тези души решихме да заложим на Дара и тя, разбира се, не ни изложи, спечели и печели ли Дара, печели целия Comedy Club. Така, но сега да се върнем първо какво се случи вчера. Вчера видяхме доста конкуренция, доста песни бяха интересни, добри, имаше подкрепа за много от държавите. Обаче, видяхме, че Дара и нейния екип и Virginia Records и Саня Арматлиева бяха доста поработили. Това го видяхме още като дойде първия елиминационен етап на предаването Евровизия. Тогава за първи път видях финалната версия на представянето на Дара и честно да ви кажа, така лекичко ме побиха тръпки. И аз даже тогава веднага извадих Инстаграма и писах. Викам, човек, до сега вярвахме, сега вече сме абсолютно сигурни, че няма какво остане. Разбира се, веднага след това започнахме да се колебаем в световните конспирации, в това дали някой няма да потопи България, дали някой няма да ни попречи. Не, оказа се, че никой не ни попречи, никой не ни потопи. И нашата Дара беше абсолютен номер 1. Не само се представи супер, всички хора го оцениха. Журитата в началото започнаха малко колебливо и видяхме как Италия беше първоначално в битката с Дара с много странна песен според мен. Някакво шлагерче бяха извадили, нищо лошо, майка ми 100% много го е харесала, ми беше странно такова шлагерче на Евровизия да хори, да печели супер много точки и така нататък. Но явно е нормално. Явно си има и за това нещо публика и журито го беше оценило доста високо. Много ми беше интересно, че другия сериозен фаворит за гласа на журито в Европа беше Австралия. Тук аз пропуснах преди няколко години, преди 10 години някъде Австралия е допусната до състезанието Евровизия. Не знам точно защо, може да ми напишете долу в коментарите. Трябва да сърчна малко по-сериозно. Интересно ми е защо Австралия е допусната. Друг обаче много сериозен фаворит, който журито не беше оценило толкова високо, но след това публиката доста високо го оцени и малко ме постресна като излезе. Това беше още една европейска държава, Израел. Също не знаех, че толкова в сърцето на Европа разположена тази държава, но както и да е.
Израел, като го обявиха, че получава много гласове от публиката, имаше много смесени чувства в залата там. И знаете, в момента има много сериозни проблеми между Израел и Палестина. Те продължават от много време, но сега се ескалирали до такава степен, че света е много раздвоен какво трябва да се случва там. Няма да говорим политически, просто ми беше интересно защо Австралия и Израел са включени в Евровизия. Както и да е. Продължаваме нататък. Първоначално започна журито. Журито даде доста силни оценки на Австралия, Италия, но лека по лека, още към петото, шестото обаждане и към различни държави, започна да изплува Дара все повече и повече и в един момент Дара оглави класацията на журито. И това са някъде, може би към 6-та, 7-та държава, Дара оглавява класацията. И нормално, каквото става, винаги се разместват. И продължаваш към 10-та, към 11-та и започват да се разместват нещата. Няма обаче разместване. Значи Дара си поема първото място. Продължава си. 35 държави си казват гласовете и Дара през цялото време, почти през цялото време, беше номер 1 на журито. И добре, до тук всичко добре. И обаче интересно са направили след това класирането как дават точките от зрителите, защото първо дават на най-слабата държава, най-отдолу. Малко мъчно ми стана чак. Това беше Австрия, която беше домакин на предаването. Австрия получи една точка от журито и 4-5 точки от... можем да ги видим тук колко са. Австрия общо 6 точки е получила. Общо за цялото предаване, жури и всичко е получило 6. Може да си кажете, 6 не звучи малко, сигурно са много точки. Дара спечели с 520 или 530 точки. Сега ще видим колко точно. Така че около 10 000% повече точки е получила Дара горе-долу. Така, както и да е. Много тъжно ми стана за великобританския представител, който миличкия беше получил много ниска оценка от журито и само малко по-късно дават от какво получава той от публиката. Получил е една точица от журито, ето го тук отзад се вижда, и само му казват, от публиката ти взе 0 точки. И беше наистина съкрушаващо. Както обаче, точно си казваш, че точно ще има повече точки за Дара. И горе-долу така и стана. Продължават нататък и в един момент Израел, която беше горе-долу слабо представила се сред журито, забравих точно колко, и съобщават точките на Израел и получава супер много точки. И започваме да се притесняваме. Ние с Боми го гледахме това. Започваме да се притесняваме и една по една вървят държавите. И малко се стана разбъркване. Каквото журито беше оценило високо, публиката беше оценила по-ниско. Каквото журито беше по-ниско, публиката по-високо. И си към, не. Добре, Дара, цялата публика я оцени. Цялото жури я оцени супер много. Сега какво правим, ако има някакво сериозно разместване? И през цялото време си казвам, добре, чакай сега. Онлайн се представя супер силно. На всички показатели, защото имаше на някои, които Дара ги бие значително. Примерно, мисля, че в TikTok е мега по-стримвано от всичко останало. Обаче имаше някои, които са близо, но пак нямаше фаворит, който да е победил Дара в нещо, примерно в YouTube видео, шернато от Евровизия. Дара и втория най-много, който беше получил, си бяха горе-долу поравно. Тоест няма как Дара да е получила по-малко от Израел точки. Обаче въпреки това всичко виси на косъм, почваш да си мислиш за някакви световни конспирации, гледаш как точно Израел, което беше малко странно, как точно Израел е получил толкова много точки и се чуеш какво става. И започват една по една държавите, никоя не може да измести Израел и стигаме до Дара. И гледаме
трябват 140 точки, за да победи тя. И те го правят такова малко по-гадно. Нали, дават Израел колко са точките, дават на Дара, нали, тип малко се стряскаше и така. След това почва да й расте нейното такова, цак, доближава до това и си викам, няма вече какво остане. И цак надминава точките на Израел и продължава още нагоре, и продължава още нагоре, и продължава още нагоре. Няма край, враче. И по този начин, Дара спечели горе-долу с двойно на втория. С 200 точки, втория е с 300, Дара е с 500. Така. И вече нали, всички правим партии, кучетата чак се радват в къщи. И започваме всички да си пишем, нали, в Comedy Club чата. Започваме да си пишем. Оказва се, че тримата, които бяхме на подкаста, ето тези тримата, които ядем диня с Дара тук на подкаста, Тонката, Малкия Емко, Дара и аз, и тримата сме заложили и то значителна сума на Дара. И всъщност Емко се смее, вика, всички на тази снимка са печелили, докато Дара печели. Така че, да, много, това беше забавно, фън стана. И след това обаче започвам да си мисля цяла вечер. Нали, свършва цялата еуфория, кефим се с Боми, направихме си нали, готино, хубава вечер и така нататък. И лягаме. Обаче то нали, адреналина така не ти дава да заспиш съвсем. И лягаме и почвам да цъкам в Инстаграм. И вече гледам какво става наистина в Инстаграм и колко голяма работа наистина се е случила. Защото, пак ви казвам, в началото го споменах, но сега пак ви казвам. Мислих си, че само Европа се интересува. Мислих си, че само победителя се интересува ние като победител и така нататък. В следващия момент гледам абсолютно всичко. MTV World, New York Times. New York Times бяха пуснали в Инстаграм също поздравление към Дара. CNN, абсолютно всички. И започвам да осъзнавам, че това е голямо не само за нас. Това е нещо наистина много голямо. И сега ние имаме много яки спортисти. Имаме хора като Карлос Насар, които са брутални и които ще развалят щайните, защото никой не може да го бие това момче. Обаче тук говорим за някакво много голямо шоу. Спортисти сме имали, имаме и ще имаме най-вероятно, но такова световно шоу до сега не сме успявали. Успяли сме на второ място в Евровизия и така нататък. Проблема е, че между първо и второ разликата е толкова голяма. В момента загледайте се колко хора говорят за Австралия и колко им се кефят на второто място и колко хора говорят за Дара. Кристиан Костов беше на второ място, нали, и беше супер разочарован. Супер голямо постижение. Не го подценяваме. Обаче второто място Кристиан Костов беше супер разочарован. И чак след това на интервютата малко жлъчни бяха такива. Сега Дара на първо място и усещаш невъобразима разлика. Нали? Първо и второ място такава огромна разлика. Всички говорят само за победителя. Всички поздравяват победителя. Всички шерват победителя. Всички насякъде ще бъде канена и така нататък. Всичките звезди, които бяха от самото шоу, искаха снимка с нея, ходеха с нея да се шерват, да лайкват. Чакайте да видя сега колко фолуъра също така е натрупала нови, защото ми е много интересно. С нощи беше, след шоуто беше с 560 хиляди, в момента е с 660 хиляди. Това означава, че адски много от цяла Европа и може би от целия свят, адски много хора са започнали изведнъж и така да я следват също. И започвам да си мисля, и това нещо е супер голямо, ама супер голямо, по-голямо отколкото аз си мислих преди това, за Дара. Хубаво обаче, това е ясно. Всеки един го знае, всеки един го е очаквал да е голямо за Дара. Аз очаквах не чак толкова. Очаквах мега голямо, но чак толкова голямо не очаквах. Но освен за Дара,
Това е супер, супер, мега, хипер голямо за продуцента на Дара. И за Virginia Records, за Саня Армутлиева. Това е мега голямо. И като го сложиш с това, че те имаха и друга звезда, която успя почти да спечели, Кристиан Костов, и си мислиш, вау, значи тази компания, сега българска компания продуцентска, ще може да стъпи на европейската и може би и на световната сцена, на европейската със сигурност, с самочувствие, с така малко повече сила, с ако кажат, добре сега, за какво да пускаме Дара? Чакай малко, гледай какво става. Никой вече не може в Европа и в света да не пуска Дара. Не само за тази песен, която е в момента спечелила. Тази песен ще стане в момента супер голям хит. Тя беше преди да мине Евровизия, обаче сега, освен всички, които и се кефят, ще я пускат и всички, които уважават това, че е спечелила. Но това е само едното. От тук нататък Дара си има и други хитачки на английски. И дори с нея на подкаста говорихме за песента, която K-pop групата беше взела от нея. Сега, лично аз започвам да си мисля за една възможна колаборация, която ще го кажа. Да не казвам, за да не го развалим, да не би да не се случи, обаче започвам да си мисля за някаква колаборация между Дара и K-pop групата, която и беше купила песента. Това би било нещо мега голямо. Със сигурност, ако някой български изпълнител може да пасне на K-pop, на световни други, нали, не само на K-pop, но на други световни изпълнители в колаборация, това е Дара. В момента тя ще бъде супер интересна и аз мисля, че е възможна някаква много интересна колаборация между световни изпълнители и Дара в момента. Така. Но, както и да е, мислих си колко голямо нещо е това за Virginia Records и за Саня Армутлиева. Обаче след това сега ми си мисля, чакай сега. Това е супер голямо нещо, също така и за България. Един път престижа, един път това, че името ни се чува по начин, по който ще можем да се интегрираме още повече в европейското семейство. В момента това ни показа, че един евроскептицизъм, който вървеше много дълго време, всъщност си е само наша измислица и наши комплекси, които нямат реална база. Няма защо да се притесняваме от Европа, че не сме част от нея. Ние сме част от Европа и ако направим нещо яко, европейците могат да го оценят и могат да ни приемат и можем да си бъдем не само равни, ами нещо повече от тях, ако сме направили нещо повече от тях. Много години някой друг е бил супер в Европа, много години някой друг е печелил това състезание. Сега обаче показваме, че няма такова нещо, колкото и да сме добри, някой ще натиска надолу и няма как да успеем. Не, ако си достатъчно добър, може малко да те натиснат надолу, пак ще изплуваш, пак ще успееш. Имаш го шанса. Знаете ли кога нямаме шанс? Ако не бяхме в това състезание. Защото 3 години ние не сме били в състезанието. 3 години сме го пропускали и не го спечелихме тези 3 години. Сега не го пропуснахме и някой, когото много често порицавам, базикаме се, кринжваме от тях. Обаче, гледай, че направиха нещо яко и нещо готино. Сещате ли се за кого говоря? Говоря в момента за БНТ. БНТ, извинявайте за дългите години базици с вас. И направихте нещо много готино. Спечели наш човек Евровизия и частично и вие сте причина за това нещо. Това не означава, че няма кринч неща по БНТ и не означава, че
специално моят любимец Драго Чая не беше тръгнал да унижава всичките участници на Евровизия, които всичките бяха достойни, всичките бяха готини, но мисля, че сега като погледнете назад, можете да видите защо Дара беше най-подходящата за това състезание, за това шоу, за това нещо. Значи Дара има целият пакет. Визията топ, няма какво да говорим. Тя си е абсолютно всеки българин и се кефи на визията. Това е ясно. Излъчването абсолютно, особено след като видях полуфинала, просто на полуфинала гледам и казвам на Боми, мани дали е добре или не е добре, мани дали е продукцията яка, мани дали всичко друго. Просто излъчването й беше абсолютен топ. Тя беше супер във филма. Мега брутално. Английския и един от най-добре представящите се български артисти на английски. Сега имаме и други. Михайла Маринова беше топ също на английски. Имаме доста на английски, които вече се представят добре. Едно време беше по-тегаво. Но мисля, че Дара наистина има и с международно... Малко трябва да си работил на международен скейл. И тя го беше правила и това си пролича със сигурност. Както да е. Мислих си как това нещо ще бусне супер много и самото БНТ. Като ви казвам БНТ, говоря всички хора, които са замесени вътре. Защо? Сега вчера приключи Евровизия и след точно една година ще има следващо издание на Евровизия, което ще трябва да дойде в България и ще трябва да бъде излъчено по целия свят и ще трябва БНТ да бъде сериозно инволвнато вътре. Може би няма да е изцяло БНТ продукция, може би ще бъде много силно повлияно от международния екип, но това огромно събитие, което някой каза, че се е гледал повече от Супербола май. 100 милиона души са го гледали лайв и аз съм сигурен, че още 100 милиона ще го гледат сега не лайв. Чакайте да видя само в YouTube, защото те си го качиха и в YouTube. Да погледна в YouTube колко гледания има пълната версия. Няма да мога да намеря в момента. Но бях гледал, че лайв стрима имаше май към 4-5 милиона по време на лайв стримването. Което за лайв стримване си е доста. Чакайте, така пише Eurovision Live. Ето го. 4 часа и 10 минути. 8,4 милиона е в момента, 10 часа откакто е стримнато. Тоест за първите 10 часа това има 8 милиона гледания. На кавъра, на тъмнела е Дара, което мисля, че говори достатъчно. Така че чакай да видим нейната песен. Буснаха ли я още повече всъщност? Само да видим то къде ли е най-гледана Бангаранга? В нейния канал ли е? В Евровизия канала ли е? Сигурно навсякъде. Така, Two Days Ago има 2 милиона и 400 хиляди гледания. Официалната е песен. Не мога сега да намеря официалния клип на Бангаранга, но чакай, аз не мога стримвам от ето монитор. Добре, ще го направим после. На постпродукцията. Не, на следващия подкаст, като имаме тук повече хора. Така, това нещо исках да кажа, че е изключително важно и ще бусне супер много БНТ в момента. Какво означава БНТ? В БНТ не е само то същество. БНТ има адски много хора, екип, които работят и целият този екип ще има сега стимула и да работи по нещо огромно, международно. Така че евола за това цялото. БНТ супер много ще профитира от цялата работа. Кой друг обаче? Продуцентите на Дара.
те ще трябва да са сериозно замесени в момента в изграждането на цялото шоу до година. Предполагам още някоя продуцентска компания, всичките ни български рентали, които с голяма част от тях и ние самите работим в Комеди Клуба. Така че нещо грандиозно ни очаква до година, май месец, 27 година. Така, оттам нататък имаме туризма, който ще бъде там едната или 2 седмици покрай Евровизия. Това е ясно. Десетки хиляди души ще дойдат. Обаче, това е нещо допълнително, което самия имидж на България го поставя тотално на ново място. До сега пиара на България ни беше сякаш малко по-остарял, малко по... карахме на стари лаври. В момента можем да покажем, че България е една супер кул държава, супер част от Европейския съюз, пък си има и море, има си и планини, т.е. заповядайте, прекарвайте си яко на туризъм в България. Това нещо аз смятам, че ще повлияе много положително на туризма и че може би ще бъде една от най-добрите ни пиар кампании по отношение на туризма. Добре, туризма обаче много хора си мислят, че е огромно перо, но не е чак такова голямо перо, каквото хората си мислят. Нещо много по-възлово от туризма е нашата част като пълноправен член на Европа. И на Европейския съюз, но и на широката Европа също, и на държавите извън Европейския съюз. Балканите в момента прочетох много статии, че много се радваме, че балканска държава отново печели Евровизия. Преди доста години Сърбия беше спечелила състезанието. Имиджа ни тотално сред младите хора, особено, и тотално ще се покачи като някаква по-кул дестинация, като държава част от Европа, като държава, която имаме какво да даваме. Това нещо ще се приложи и в други сфери, не само в шоу-бизнеса. Но в шоу-бизнеса погледнато, аз специално очаквам, не съм сигурен, нали, не можем да бъдем сигурни, че ще имаме втора Дара, че ще имаме втори човек, който ще стане голяма звезда в Европа, но шанса да имаме и втори, освен Дара, също се повишава. Отделно, лично за Дара, като си мисля, тя момичето се е изградила преди това предаване. Всичко, което направи, и танцуването й, и визията, и песните, и абсолютно всичко, тя си го е изградила преди предаването. Но това, което една такава голяма награда дава, е, че Дара завинаги ще си остане като първата българка, спечелила Евровизия, спечелила и толкова голямо международно състезание и получила и от жури, и от публика абсолютно най-голям брой точки, най-голяма подкрепа, най-голямо признание. Това нещо аз не смятам, че това е най-голямото постижение, но това нещо е записано, има го като дата, има го като ден, има го като постижение и това нещо ще остане легаси до края на живота и може би след края на живота. Така че това е изключително интересно, много готино и много се радвам, че ще може да остане по този начин. От тук нататък имаме много... Надявам се, една от големите печалби, които България и ние като народ ще имаме тук, е евроскептиците, хората, които смятат, че всички искат само да ни мачкат и така. Искам тези хора най-накрая малко да се успокоят и да видят, че не всички целта им е само да мачкат българина, да ни мачкат, да ни поставят като второразрядна част на Европейския съюз и така нататък. Не, напротив.
ако си достатъчно готин, ако си достатъчно кадърен, ако си разбрал за какво е състезанието. Ние сме имали много готини и кадърни изпълнители, които не са разбрали точно каква е идеята на състезанието. Тук и Virginia Records, и Дара разбраха точно какво е състезанието и успяха по най-добрия начин да извлекат абсолютно всичко от него. Дара беше, значи вие си мислите, част от вас си мислят, че само с нощи е бачкала върху това нещо, но или пък други си мислят, тя е бачкала само да направи песента и само с нощи. Не, брат, тя работеше през цялото време. От кастингите насам до днес и до утре и до в други ден и до следващите 5 месеца и година и 2-3 години, надявам се. Тя нон-стоп работеше върху това нещо, като работеше в социалните мрежи, за да може песента да достигне до максимален брой хора, да я възприемат, да я харесват предварително, за да може вечерта да изгърми още повече. Работеше върху цялата хореография. Аз надявам се да дойде, Дара, много се надявам да дойдеш на подкаст. През цялото време бяхме с теб и те защитавахме от зложелателите, така че искам нашата приятелка Дара на подкаст. Но, като дойдеш на подкаст, ще те питам, но доколкото разбрах, хореографията в последния момент сте сменили. И много се радвам, че не беше с Соня. Кукерски костюм ли се води това? Не знам как се води, но такова с дълги косми. Надявам се, много се радвам, че не беше това. Може би пак щеше да спечелиш, но може би с по-малко щеше да спечелиш. Сега хореографията ви беше убийствена, брутална. Поздравления на хореографа. Трябва да видя кой е, за да мога да кажа името му. Но да се чувства супер много поздравен. Ево. Въздействащо беше изключително силно. Хем симпъл, хем беше ми като филм. Той някой известен българин каза и буквално използва думите, те направиха видеоклип скъп, мощен, готин на живо. И точно така се чувствах и аз. Забравих кой беше. Някой голям, не Любо Киров, не Крис, не знам, някой от големите музиканти български го каза това и съм абсолютно съгласен. Създадоха един мощен, як видеоклип на живо. И беше брутално. Така. Исках за България само да приключа как това, което Дара направи вчера, мисля, че помага и на България. Надявам се да станем малко по-сплотени. Вчера бяхме изключително сплотени всички. В Комеди клуба постоянно се пишеше, нали, Комеди клуба сме 30-40 човека в чата ни, постоянно се пишеше, което означава, че голяма част от българите са си писали постоянно в техните общи чатове и са се притеснявали, са се кефили, са се радвали и така нататък. Видяхме, нали, че абсолютно всички не, всъщност Бом ми каза, че не са абсолютно всички, ама няма да говорим сега за хейтерите. Хейтерите да се оправят. Да ходят да се хейтят сега. Не знам дали би могло да има хейтер, който след снощи поне да не си замълчи. Колкото и да му се иска да каже нещо лошо, какво може да... Ще гледам коментари, ще ми е много забавно, ако намеря някой, който да успял нещо лошо да каже. Но, както и да е, няма сега да се концентрираме върху хейтерите. Хейтерите да се концентрираме върху хората, които бяха много повече, които подкрепяха през цялото време. Да се концентрираме и върху българите в чужбина, които също явно са били много активни, но този път аз не мисля, че разчитахме само на българите в чужбина. Мисля, че те бяха една голяма опора, която може би направи преднината на Дара, която още по-голяма. Но този път си мисля, защото журито със сигурност не са българи в чужбина. Журито бяха чужди незнайно какви хора, не знам какви, може би изпълнителите им на държавите или да знам аз какво. Но журито даде най-висока оценка и то с сравнително голяма разлика към
40 точки, мисля, че беше разликата между България и втората държава беше Австралия. Мисля, че към 40 точки беше само от журито. И след това още 160 допълнителна разлика от публиката. Към 300 точки дадоха публиката на Дара. 200 и няколко на втория, 300 на Дара. И победата стана още по-брутална. Мисля, че това е изключително важен аспект. Това, че вътре се посплотихме малко, че всички се радваме искрено за един готин човек. Аз много се радвам, че го печели човек, когото смятам за готин, топъл, приятен. Към Комеди клуба се е показала супер. Нали? Там въобще няма какво говоря, но мисля, че наистина един готин и добър човек, който много работи, много години. И ми става готино, че е точно такъв човек. Щях да се радвам, ако друг българин спечели. Имаше много достойни, имаше много готини, обаче Дара малко се познаваме на живо, нали, чатили сме това, на живо сме имали подкасти, яли сме дини, но за това малко време много, много, много яко впечатление ми направи. Много готино се държа с нас. И така, благодаря на Мели и на Емотарафа, които като не знаех в Фантастико дали е била Дара или не е била Дара, направиха работата, направиха връзката и Дара наистина се оказа, че се кефи на Комеди клуба и че искаше тогава да дойде на подкаст. Така че респект за Мели и за Емотарафа. Така. С това горе-долу изчерпвам каквото исках да кажа. Чакайте, тук си бях записал някои неща, само да погледна още. Значи говорихме за лейбъла и за нейната кариера. Това е брутално. Някакво повече да говоря. Изговорих достатъчно. За европейската интеграция на България, мисля, че още малко може да кажем. Значи в момента всеки българин в чужбина, в Европа, абсолютно всеки българин, неговите приятели чужденци ще се накефят. Нали? Ще кажат, Дара от вашите, нали, тя спечели, много готино. Тоест, всеки един от нашите българи в чужбина днес ще има малко повече самочувствие сред приятелите си чужденци, отколкото вчера е имал. Това е много готино. Аз съм живял в чужбина, гарантирам ви, че това ще е много готино. В момента даже част от моите приятели в Австрия ми писаха и ми честитиха и така нататък. И аз искам да им се похваля, нали? Пичове, аз между другото, нали, ние сме си приятелчета с Дара, подкрепихме, като имаше нужда момичето и така нататък. Така че това е много готино за всички българи в чужбина. Мисля, че ще усетят някакво по-такова. Ще си имат допирна точка с кой да си говорят. Да не говорим, че може пък някой да си хване гадже. Сега покрай приказка, нали, с други хора за Дара, че е спечелила и не знам си какво. Малко по-готин ще им се вижда всеки на българин на чужденците. Това е за това, което, нали, българите ще имат като интеграция. Бизнесите по същия начин, шоу бизнеса със сигурност. Какво друго си бях подготвил, нали, България? Това, което ви казах, че няма вече как да се чувстваме, че някой ни спира, някой ни натиска. Има го спирането. Може да ни спират. Може в един момент пък да ни спират, в друг момент да ни буснат. И ти ако постоянно се опитваш, ще усетиш и момента, в който ще бъдеш буснат. И така нататък. Но със сигурност, ако се раздаваш, имаш по-голям шанс да станат нещата. Ако си част от голямото, имаш шанс да станеш номер едно в голямото. Дара беше част
от нещо супер голямо, от Евровизия, и където абсолютно всяка телевизия на всяка държава, не е само да те буства БНТ-то, не, всяка държава, тяхната основна телевизия бустваше това нещо, това шоу, и по този начин бустваха и Дара. Така че абсолютно на цяла Европа медиите вчера, днес, може би и утре и в другата седмица работиха и ще работят за Дара. Това е нещо много яко според мен. И имиджово е брутално добро. Не е като да пуснем една рекламка с елате в България, дето никой няма да гледа тази рекламка. Не, нещо много брутално направихме. Аз съм се базикал много пъти Dream Small, Дара каза Dream Big и е права. Така че можете да сте Dream Big и нещата да стават също. Евроскептиците в България, надявам се също, не с лошо, с готино. Надявам се, вие ако имате приятели, които са евроскептици, не сега да им го натривате в носа, а да им кажете, ето брат, ти също печелиш. Ти си част от това. Беше скептичен, надявам се сега да си по-малко скептичен, сега да вярваш малко повече. Да, това не е бизнес, всъщност е бизнес, шоу-бизнеса е бизнес, но това е показателно и на другите неща. Дълги години нямахме победител, сега имаме. В другите бизнеси може също да сме нямали фирми, които са победители, и ще имаме. SiteGround е една огромна фирма, примерно, която е в IT сектора, и дълги години преди SiteGround нямахме чак толкова мощна компания, сега имаме. Нямахме певица, която да изкърти цяла Европа, имаме. И надявам се евроскептиците да повярват малко повече в това. Много ми се иска да заедно задружно да сме част от това голямо нещо Европа. Така. Колаборацията, забравих за това да говоря. Всъщност беше много интересно, че цялото шоу е колаборация между всички европейски държави, но цялата песен на Дара и цялото й представяне също беше колаборация на няколко държави. Бях си записал, обаче не мога в момента да ги намеря кои бяха. Знам, че Гърция, гръцки специалист имаше в екипа, и знам, че норвежки. Напишете отдолу, поправете ме, но гръцки, румънски и норвежки специалисти имаше, освен екипа на Virginia Records. Тоест, Virginia успя да... че успяха... Те ли успяха всъщност? Не знам кой е бил най-основният двигател под събирането на този екип. Знам, че Вирджиния и преди е събирала международни екипи да работят. Дори Дара в подкаста ни беше разказвала за шведски, мисля, че екип, който са правили лагери, са работили заедно. Няма значение. Поправете ме отдолу, напишете точните детайли, какво точно беше, но че успяха да сформират такъв международен екип, да усетят какво изисква този бизнес. Сега някой от вас не му харесва песента. Хубаво, не е нужно всяка песен да ти харесва. Песента е готина, песента имаше 3 момента, в които се променя, и което мен адски много ме накефи. Защото това я усложнява. Въпреки че е подходяща за Евровизия, е подходяща за абсолютно всеки, това, че има 3 промени, за мен я прави малко по-интересна, малко по-яка, малко по-различна от тези песни, които върви едно през цялото време. Така че направиха нещо, което хем отговаря на този формат, хем много... Сигурно има някои класически музиканти, които ще кажат, не, класическата музика е много по-хубава. Добре, но не е за... може и в този формат да се пробута, може да... Но тук екипа тотално беше разбрал къде отива, какво прави. Много хора искаха на български да е песента, и много е хубаво. Аз си говоря на български, вие си говорите на български, Дара говори на български, ама като искаме да комуникираме с хора, които не говорят български, понякога можем и на чужди езици да комуникираме с тях. И пак да се изкажем, и пак да покажем, че сме готини, и пак да покажем нашата култура и наследство. Някои ще кажат ми, то къде е българската култура? Имаше я в детайла, имаше я в това.
цялата Дара е продукт на българската култура и на международната култура и на всичко, което сме ние и което прави живота ни готин и як. Така че да, и за това да поговорихме. За до година какво ще се случва, нали, това е ясно. И с това мисля, че можем да приключим. Дара, благодарим ти много. Много ни зарадва. Заслужаваш го. Ти си човек, който заслужаваше това яко нещо да ти се случи. Благодаря ти. Чао и до скоро.